Днес отиваме в Подгомер. Както казах, днес отиваме на Подгомер. С Монката сме само двамата. Роската каза, че има чушки партии. Жорката отиде на някакво безумно състезание. Надявам се да не се смаже там. А пък ние отиваме на Подгомер да покараме малко. Никога не съм бил на Подгомер. Ще оставя този път линка към трака. Трака е на господин Борис Първанов. Изглежда много яко видеото, което има той с него. Ще оставя линки към самото видео, между другото. Имам един спомен май месец. Много се бях надъхал да хода да правя един маршрут на Борис Първанов, който е Банкя, село Златуша, село Радуй и обратно в Банкя. Една седмица след това не можа да се дигна от дивана. Да видим дали това ще се случи днес. Айде до след малко. Его Монката идва. Его бе? Добро утро. Трябва е вдясно, защото така ние там ще катерим. Нищо да ще пуснем леко надолу. То после се върнем тук. Съм казал, аз не обичам да разглобявам. Много е гадно. Чакай, аз не съм го видял още. Ти го облепи, да? Малко. Аз си купих такова, ама не го облепи. Аз чакам до Вито 600, поне да мога да издържи малко. А вилката колко е хода? 140. Да, тя е 140. Айде. Още направо. Ясно. Сега подава. Наляво. Ти ако беше панал на падък, ясно? Ще да дойда тук. Там долу е стадион. Ясно. И саме си ги лепи ти. Ради ми ги налепи. Жена ми. Ето полето. Потеглихме. Вече се намираме в полето с Монката и да видим днес какво приключение ни очаква. Готови сме да се връщаме. Обръщаме, край. Решено е. Отиваме за бира. От тук ли? От тук пита човека с GPS. Боже! Времето е чудесно за излети. Въобще красота е. Ама добра тази седалка, бе. Не мога да преценя. Реално не се измарям в момента на катеренето. Ми струва, че трябва да се опъвам повече. Я да видя. Толкова ми беше добре, бе. Като катерих тихия кът. Това ли е спря тук? Да. Екстра. Фанелката, култо. Норд Сейланд, тия дето вчера биха Лудогорец с 7 на 1. Не гледам футбол, човек, съжалявам. Не гледам. Там е първата фанелка, с която обикалях Вито 600. Екстра? Викам, какви са тия Норд Сейланд и ги чеквах. И сега вчера с Лудогорец. И вратара, тя е вратарска. Така. Хансен. Това си още същия вратар. Не съм най-подходящия събеседник на тази тема. С горда си я носиш. То реално като въртиш, няма много драма, да. За какво ти е? То вече не усеща да ги помпаме тия гуми. За какво ми е 20 да хващам? Карам на 1.8 и умирам. Това е. На някой завой просто ще умра. По-добре да караш на 1.6 през цялото време, още като я помпаш. Ето тук още едно леко бирче. Камъчета доста катери се. Мене ми го дава още 1 км да ходим нататък. Монка по-трудничко се катери малко с тия колела. Факт. Обаче като гледам цените на карбона, какви са, сега 2500 евро отгоре заради 2 кг по-малко не си заслужава просто. Се придържам към старата.
Даже няма и 2 кила разлика с това, което карам в момента, разбираш ли? И 2500 евро сега отгоре. По-добре да ги махна от себе си тия 2 кила. И малко по-бързи гуми по-нататък за Вито 600 просто и яре. Много са ендуро ти. Не те чува. Поне главината ти се чува. Те ще ни чуят от по-далечко. Еми сега пазят, ама то не е забранено за спорт. Сега то планината е техна тук. Да. Опа! Много приятно. Абе, верно има пясък между другото. Ще го видим. То направо са дюни тук. И верно поднася, не лъже момката. Красота, свежест и хлад. Доста приятно. Ми ще викаме малко и това е. Да. Свой! Свой викам, свой! Паднахме в ситуация на активен лов, което носи сигурно някакви известни рискове. Монката е с бяло, аз съм с червено, ще видим. Аз съм с бяло, нямам фингър на емблемата. Върна им усещането, че карам на плажа, между другото. Свой! Като вземем една съчма, ще видиш. Броня, а ти протектори си взел, гаднил. Ти знаеш, че ще ловуват днеска. Така, доколкото си спомням, те се спуснаха от тук сега вдясно. Тук трябва да е това. Ние ще пресечем след малко. Не, това е приятно. Приятно, добре. Всеки път, като ходя на маршрут на Борис Първанов, после съм... Какво да обръщаме? Си ходим ли? О, не, тази седалка махам. Ще се побъркам. Тази пътека само за лъчета, не на нищо технично. Видях аз е тук дропа с скалите. Нищо технично, да. Влезеш на поляната, дето е стълба за високото, там има едно скоро. Монка, ти с колко скорост ти си, бе, браче? И каква е тази 12-ка? Срам. Ама верно срам. Кай честно. Влезнаме между спиците и това. Гледай. Това беше най-тъпото нещо, което съм правил, както карам колело. Конче. Хубави изкачвания, но търпими за момента. Ти за ловците говориш. Бутаме нагоре. И през билото излизаме направо на другата пътека. Така ли? Еми как кажеш? Ама викам да я пуснем тази, че много ме кефи. Добре, Монка. Па да видим. Поизкачихме доста. 839. 17% бър. Окей. Не знам дали имам как достатъчно в това видео, ама тази седалка ще я разкарам. Много удобна, обаче много ми шуми. И е тук, колкото си спомням, ето го, маркираното дърво. Да, вдясно. Ето към едно дръвце, маркирано. Би трябвало тук да сме вече малко надолу. Айде, готови сме. Айде, давай.
Дали не се разминахме? Не. Видей го монката. Той ми каза човека по-влево. Това направо си видях как се пречуква. Ми как почна да пищи. Аз влезнах от дясната страна на скока и... Ти ми каза, обаче аз не знаех, че това е скока. И влезнах от дясната страна и за малко, за една бройка. Втори дубъл, има ловци и не искаме да рискуваме този път. Не, че сме рискували друг път, но въпросът е да не рискуваме, да ни погнат кучета или пък не дай си Боже нещо по-лошо да се случи. Така че ще минем втори път по същото изкачване. С тая разлика, че монката каза, че знае някаква пътека, вече ни прехвърли на следващото било. И така, ще се видим горе на пътеката. Ляво ли? Чета, може ли да караме тук, бе? Ще стреляте ли? Няма проблем. Ма е това, брат! Давай, давай, давай. Това не е по-интересно. Давай, давай. Точно това е.
на колите не знахме, бе. Я ти да видиш. Браво, браво. Някакви последни думи за камерата. Аз съм доволен. Времето беше много подходящо, между другото. И сега бира. Бира, отиваме за бира. Айде, чао!